Знам за вас, но обаче циганската кръв вода не става. Знаете ли защо? Значи няма значение дали сме отвън или сме отвътре, на двора или на улицата. Чучеците си ги переме. Хич не ни пука. Кръвта, циганска вода, кръвта не става, вода не става, иска да кажа. Така че забавляваме се хич ни пука дали сме отвън или вътре на улицата. Кръвтата си ни врели. Врели ни кръвтата, като чуеме музиката само. Свикнали сме да сме си чиганчета и за това. Нашите потрябва с удар. Ага, бебе сяте. Така че, приятели, ох, леле, измори се. Бая ходих. Така че бая ходихме и бая децата ми им ходят, им играят чучеци. Нормално е. Надя! Так, бейби. Why Айде, давай, че ми е топло. Давай, влизайте. Де бе, Фатма, телефона ми бе, мамо. Айде, хора. Чао от мен, че нещо ме пара много мързал. Пана ме мързал нещо. Айде, хора, лек ден.